И да така съм където седни в 9 епизод на Clash Royale. И де пробвах да направя клип, ама го прецаках и събрах една коронка, защото загубих клипа. Защото докато правя клиповете, които... просто умрях и просто взех една коронка, ми трябваше за да напълня някаква честа и сега да го отворим. После ще ви кажа, ще се развивам между епизодите, не знам защо ви го казвам чак сега, ама просто забравих да го кажа преди. Това просто един фри чест. 15 бат, супер! Точно това исках. Фабъл, така мразя. Така, бат. О, става да, четвърти левел, супер. О, дали да играм с тях? Няма. Добре. Сега. Ще играм една игра. И пак ще казвам, и пак ще го кажа, ще се развивам между епизодите, защото иначе ще станат адски много и няма да мога да направя нищо. И затова ще се развивам между епизодите, за да мога да събирам колкото се мога по-яки честове и колкото да мога по-яки работи. И затова да мога да се развива бързо. Иначе 5 години ще се развиваме. Супер, бе! Едната му кула си замина. Почти си замина. Тук мисля, че един дракон ще му щупи колата. Да направо си отписва едната кола, то и аз отписвам едната моя. Yes! Едната му кола вчупена. Бам, този принц не трябва да стига до нас. О, супер! 2 коли му вчупихме направо. Аз направо... Аз ти давам, чупи ми едната кола, не ми дреми. Това е скелетите да ти вчупат колата. Това е от скелети да загубиш. И хубаво, този епизод пак ще се казва играм за кланчеста, защото така да правим друго. Играм за кланчеста. Това беше адски лесен, направо не се даде. То клан ще се сменям. Както така, в миналия епизод пак ще го кажа. Пишете долу в коментарите някакви яки кланове, в които да влизам, защото този клан, както виждате, вече остава 1 ден и 19 часа. И сме го събрали само на 2. Някои хора вече са го събрали целия. Затова пишете кланове долу в описанието. И в описанието просто пишете коментари за яки кланове, в които да влезна. Добре. Али пак ще играем. Хора, може и да спечеля. Аз сега ще събирам някакви яки честове. Legendary chest. И така. Някакъв епик чест, ако ми се падне, ще събера. Сега ще пробваме ето така. В как го мразя този... Така ще... То Wizard. Умри, Wizard. Значи, той ми направи малко димиш на колата. Гадост. Гадост. Пнах скелета на ми, за да мога малко да се позащитя. Да загубихме. Гадост. Маза да губя. То си ли има Баталгам? Баталгама колко е силен. Много маза като Баталгама е срещу мен. Защо ми плачеш? Ти печелиш. Няма ми вчупиш, няма ми убиеш мускетарките с тоя Wizard. Wizard ти да умира, казах. Ко? Как ми оцели мускетарките? Стига, Ще пуснем едни Elite Barbarians. Това се концентрира по тях и от другата страна един Infernal Dragon. Това Elite Barbarians само беше лесен да го уби.
Как го мразя. Как мразя. Мразята човек. Син. Не мога да го прочета. Батългама! Yes! О, не, пусна вълка! Стига, бе! Сега загубих. Тъпотия! Стига се смял, тъпчо! Че тъптос. Гадня. А как ти да? Пак правим малко пуш, когато... Отначало, когато имам Inferno Dragon и Dragon, винаги правя малък пуш. Който веднага той ми го спира. Мразята, човек, мразята. Това беше лаптопа ми, да проверяйте дали е вашия. Ако изобщо се е чул. Уоу. Има бойлер. Не очаквах това. Не очаквах да има бойлер. Има. Ти лут ли си? Аз как ще бия човек с... мускеторите ми! Това е невъзможно да победя. Това виждате, има бойлер и още клоне. Трябва да го пусна. Не, ще ме го убие. Пусна... Скелета на ми и Роджант. Не би погал Джанта. Искам да щупат Инферното и го направих. О, Джанта е силен за мен. Това бойлер... То бойлер! Умри, Пека! Тъпа мини Пека! Така. Батлеран. Инферно Драгон. Добре, едната мокула го отписахме направо. Стига, бе! Инферното ли трябваш да ми биеш? Лит Барбарианс. Стига, бе! Мръсник. Няма време за повече игри. Това ще от епизода. Аз бях каратиста и... Това беше много досаден. Една победа само направихме. Пак ще ви кажа, пишете долу коментарите кланове силни. Бързо. Ай, чао. Аз бях каратиста и до скоро.